След първото ми видео на Ben 10 нямаше как да оставя нещата така и да няма второ видео. Особено след като получих и няколко коментара да направя видео за извънземна сила. Това е първото видео за членове в канала, като всяка седмица може да очаквате по едно ново видео. Следващото ще бъде за генератор X и в коментарите може да пишете кое да бъде следващото видео, като със сигурност ще го имам в предвид. Също така имах и коментари за объркани имена на някои от извънземните, тъй като дублажа на български е малко по-различен. Затова ще гледам да използвам правилните имена в това видео. Така да е поне доколкото мога. Без повече забавяния може да се настанете удобно и да започваме с историята. Нашата история се развива 5 години след събитията в класическият Ben 10. Ben 10 съм вече на 15 години, а братовчетка му Гуен и бившият му враг Кевин са на 16. Бен ходи на гимназия и води нормален живот. Любимият му спорт е футбол и дори се отказа от героичните си подвизи. Един ден след училище той иска да покаже на дядо си Макс спечеления медал, но не може да го намери никъде. Вместо това попада на холограмно съобщение, оставено от дядо му. В него Макс казва, че е на мисия. Бен веднага отива при Гуен и показва съобщението. По-късно те срещат ремонтьор, колега на Макс, който твърди, че Макс е изчезнал по време на мисия. За да спаси дядо си, Бен отново слага Омнитрикса години по-късно. Обаче Омнитрикса е обновен и приема нова форма, като добавя 10 нови извънземни. Един ден, докато наблюдават вечните рицари, те виждат Кевин. Той вече се е възстановил от предишната си форма и усвоил нова способност. Вместо да абсорбира енергия, сега може да поглъща материя. Кевин става жертва на измама от страна на вечните рицари, а след това решават да се присъедини към Бен и Гуен, сформирайки легендарното трио. Междувременно се появява нова заплаха – фашистка извънземна раса, наречена чистокръвните. Те се смятат за върховни същества и превръщат обикновени хора в ДНК пришелци. Бен побеждава вечните рицари, като за първи път се трансформира в Блатоплан, едно от новите си извънземни. След това тримата се промъкват в една от кулите им и унищожават всички оръжия. Бен се преобразява в човекозавър и побеждава ДНК пришелците. Но тогава пристига техния командир и заплашва да унищожи целия град. Бен решава проблема, като влиза в човекозавър формата си и сваля кораба на противника. В края на епизода става ясно, че този командир не е единственият. В следващият епизод Кевин намира ново холограмно съобщение. В него Макс казва на Бен, че трябва да събере екип от хора с суперсили. Първата им задача е да открият нови герои. Благодарение на значката на Кевин като ремонтьор, те откриват момче на име Алан. Той притежава способността да се превръща в расата пиронит, какъвто е и огнен порив, познат от класическата поредица. Въпреки това, шерифът на града иска да задържи момчето. Алан си тръгва, казвайки: "Обадете ми се, ако имате нужда от мен." Така завършва епизода. В следващият епизод се запознаваме с Майкъл ярко звезден. Тъй като той също притежава значка на ремонтьор, Бен и останалите искат да го включат в екипа. Това обаче не се харесва на Кевин, защото Гуен започва да проявява интерес към Майкъл. В края на епизода се разкрива, че Майкъл ярко звезден не е това, което изглежда. Той всъщност черпи силата си, като се храни от любовта на момичетата. Освен това хипнотизира Гуен. След известно време тя успява да се освободи от влиянието му и заедно го побеждават. В следващият епизод Бен иска да отиде в увеселителен парк с Джули, момичето, което харесва. Там обаче ги преследва по-малка версия на подобрен от класическата поредица. В началото изглежда зълно, всъщност иска да ги отведе до друг извънземен от неговия вид, който е заседнал и не може да се измъкне. След като другия подобрен отлита, малкият остава на земята и Джули го осиновява като домашен любимец. В следващият епизод Бен и приятелите му най-накрая откриват Макс. Те научават, че е бил пленен от чистокръвните. Бен се изправя срещу тях, но дядо му Макс се жертва, за да го спаси. След това Бен се заклева да следва съветите на дядо си. Разбираме също, че Гуен всъщност е анодит, което й дава възможност да овладее напълно силите си. Въпреки това тя решава да се откаже от тях в името на приятелите си. В следващият епизод срещаме професор Парадокс, важен персонаж от анимацията. Той е бил хванат във времеви тунел в продължение на 100 000 години и сега пътува във времето, за да промени света към по-добро. Бен и екипът му се изправят срещу извънземно, което ускорява стареенето на Кевин, но професор Парадокс му помага. В следващият епизод принцесата на извънземна раса, която планира инвазия, е отвлечена от 7-7, герой, който вече сме виждали в класическата поредица и е доведен на земята. Бащата на принцесата заплашва да унищожи света, ако тя не бъде спасена.
така че Бен и екипът му тръгват по следите на 7-7, за да я освободят. Междувременно Бен се трансформира в нов извънземно Хикс, за да предотврати експлозията на язовир. С едно движение извънземно Хикс връща времето назад и спира водата. Това извънземно е толкова могъщо, че може да се използва само за определени задачи. В крайна сметка Бен успява да синхронизира мислите на извънземно Хикс и се връща в нормалната си форма. Тогава се превръща в блатоплам и спасява света, побеждавайки всички нашественици. В първият епизод на втори сезон Бен и чистокръвните падат през портал, докато се бият и се озовават в капан на пустинната планета, наречена Траст. Там те са принудени да си сътрудничат, за да унищожат чудовища, докато чакат нощта. По време на битката са нападнати от извънземно, а ръката на чистокръвните е откъсната. Бен използва извънземно, за да я възстанови, но чистокръвният все още не е доволен. След кратък разговор той разкрива, че единственият останал от своя вид и иска да унищожи всички останали раси. Бен и чистокръвният намират телепортър, но чистокръвният остава изоставен. Бен изпитва угризение, защото му е помогнал, но все пак се връща на земята. В следващият епизод се появява нов злодей – черна звезда. Той побеждава чистокръвния и изключва сделка с него. След това този чистокръвен атакува Гуен и Кевин, но Бен идва на помощ. Черна звезда се появява и абсорбира цялата им енергия, след което ги отвежда в своето имение. Там разкрива, че всъщност е Майкъл яркозвезден. Той обаче прави грешка да не вземе Гуен, защото тя пристига с армия от ДНК извънземни. Тя е пленила техния командир и заедно атакуват Черна звезда, като го унищожават. В друг епизод се запознаваме с Албидо, който първоначално прилича на сиво вещество, но по някаква причина е приел формата на Бен. Той също има Омнитрикса, затова всички го бъркат с Бен Тенисън. В края на епизода Бен и Албидо се изправят един срещу друг в битка. По време на сблъсъка техните часовници се допират и това причинява експлозия. В резултат на това косата на Албидо побелява, а якето му става червено. След експлозията Азмут се появява, взема часовника на Албидо и го телепортира на друго място. В следващият епизод семейството на Бен научава за неговите сили. Той е принуден да им обясни всичко. След това напуска дома си за нова мисия и се трансформира в Ехо. Майка му обаче го наказва и му казва да се прибере в стаята си. Тъй като мисията е твърде важна, Бен пробива стената на стаята си и бяга, за да спаси Кевин от ДНК пришелците. Дори родителите му се включват в битката, използвайки оръжията на Макс. В другият епизод Хелън, член на раса със светкавична скорост, изпраща съобщение чрез Гуен. След като Бен го получава, той тръгва сам към нула пустотата. Там успява да намери Хелън и Мани. Оказва се, че доктор Оживаго е причината те да търсят помощ. Още в класическата поредица Бен 10, докато Оживаго е бил на заточение в нула пустота, през това време той постепенно увеличава силите си и създава свое кралство. Там той тормози обитателите на измерението и ги използва за собствени цели. Въпреки това, срещу доктор Оживаго се е формирала съпротивателна група. Основателя на тази група е Макс Тенисън. Преди мислехме, че е мъртъв, но всъщност той не е загинал. Просто отишъл на мисия в нула пустота. Бен е изключително щастлив да види отново дядо си. Двамата обединяват силите си и побеждава доктор Оживаго. Въпреки това, Макс решава да остане в измерението, защото има още работа за вършене. Бен се връща на земята сам и историята завършва щастливо. В финала на втори сезон чистокръвните атакуват и завладяват планетата на Азмут. Тогава професор Парадокс се намесва и телепортира Азмут на Земята, тъй като следващата цел на чистокръвните е именно Земята. Парадокс веднага предупреждава Бен за заплахата. Бен събира всички хора с суперсили, които познава, точно както го е посъветвал дядо му. Накрая чистокръвните пристигат на Земята и войната започва. Бен отново поема пълен контрол на Омнитрикса и започва да връща ДНК пришелците в човешката им форма. Като вижда това, Купър веднага разработва специално оръжие, което улеснява много процеса. С негова помощ те започват масово да превръщат ДНК пришелци обратно в хора. Чистокръвните отварят портал, за да доведат всички свои извънземни сили на Земята. Отбора на Бен се опитва да унищожи портала, но не успява. Бен дори се трансформира в паяко маймуна, но това също не дава резултати. В крайна сметка всички бойни кораби на чистокръвните пристигат на Земята. Тъй като тези кораби са изключително мощни, Бен и неговият екип влизат в главната база и се изправят срещу най-силния чистокръвен. Тогава разбираме, че чистокръвните са обречени. Те са станали толкова арогантни, че дори не искат да лекуват собствените си болести. Затова сега са на ръба на изчезването.
В отчаянието си искат да унищожат всички останали раси, за да спасят себе си. Но Бен тогава използва Омнитрикса, за да излекува всички чистокръвни и да ги слее с други извънземни ДНК в Омнитрикса. По този начин те вече не са специални и започват да губят идентичността си. В резултат на това чистокръвните искат да се самоунищожават. В последния момент чистокръвният, който остана с Бен на пустинната планета в предишните епизоди, се завръща и прекратява войната. Той убеждава останалите чистокръвни, че Бен е добър човек. Те го изслушват и напускат Земята. С това Бен се превръща в междугалактически герой. Вилгак се появява отново, за първи път от класическата поредица насам. Този път той е изключително подготвен за битка. Завладял е 9 планети и е достигнал най-могъщата си форма, като е погълнал силата на всички там. Последната му цел е Земята, където иска да се изправи срещу Бен Тенисън. Междувременно Бен иска да хване Омнитрикса, да го хакне и да отключи пълният му потенциал. Азмут го предупреждава да не го прави, но Бен не се вслушва и продължава с плана си. В резултат на това се случва огромна експлозия. Омнитриксът се поврежда и няколко извънземни успява да избягат. Освен това, Кевин е мутирал от експлозията и става изключително ядосан. Бен и приятелите му започват да издирват избягалите извънземни и след известно време успяват да ги заловят. Но докато се занимават с това, Вилгакс пристига на Земята и предизвиква Бен. Двамата влизат в жестока битка, по време на която Бен се превръща в хромолом. Вилгакс го щупва и унищожава. Или поне така изглежда. Внезапно камъкът се превръща в диамантения и Бен побеждава Вилгакс. В следващият епизод, след като Вилгакс е победен, той не се отказва. Вместо това отива да освободи Чудодух. Той го изкопава от подземен гроб и отвежда на неговата родна планета. Въпреки това Чудодух го предава, трансформира го в призрак и го побеждава. Така Вилгакс е принуден да моли Бен за помощ. Въпреки че Вилгакс е заклет враг на Бен, той все пак му помага. Заедно двамата побеждават Чудодуха, Бен успява да го върне обратно в Омнитрикса. Вилгакс отново се обръща срещу Бен. Този път Албидо се съюзява с Вилгакс, за да победят Бен заедно. Междувременно Азмут разработва нова версия на Омнитрикса – Ултиматрикс. Естествено, Албидо успява да го открадне. С помощта на Ултиматрикса Албидо отключва върховните форми на извънземните, което го прави изключително мощен. Той използва новата си сила, за да примами Бен в капан, като отвлича Гуен и Кевин. Когато Бен пристига, Албидо незабавно използва Ултиматрикса и се трансформира в човекозавър. Това обаче не му е достатъчно. Той преминава в ултимативния човекозавър, който е много по-силен от Бен. В тази форма Албидо побеждава Бен с лекота. Тогава Вилгакс пристига и заплашва да убие приятелите на Бен. За да ги спаси, Бен е принуден да му предаде Омнитрикса. Сега, след като най-накрая е получил Омнитрикса, Вилгакс насочва цялата си армия срещу ултимативния човекозавър. Вилгакс обаче нарушава договора си с Албидо и го предава. Това принуждава Албидо да атакува Вилгакс и неговата армия. Бен, отчаян от загубата на Омнитрикса, дори обмисля да се откаже да бъде герой. Но тогава Азмут го побеждава и успява да го убеди да продължи да се бори. Бен отново се изправя срещу Вилгакс и използва гласова команда, за да активира самоунищожителния режим на Омнитрикса. Вилгакс не вярва, но Омнитрикса наистина експлодира върху ръката му и е напълно унищожен. След това Бен отива при Албидо и заплашва да активира самоунищожението на Ултиматрикса. Изплашен Албидо най-накрая се предава и връща Ултиматрикса на Бен. С него Бен побеждава Вилгакс, а корабът му се разбива в океана. Там се разкрива истинската форма на Вилгакс, но Бен и приятелите му го побеждават още веднъж и използват обратно и той изплува обратно на повърхността. В края на битката дори Кевин възвръща предишната си форма, тъй като Омнитрикса вече не съществува. И така, това е краят на тази история. Надявам се да ви е харесало видеото. Ако е така, може да харесате, да коментирате и също така много скоро да очаквате още много видеа. Чао, чао!